Здравейте на всички, които ме гледат. Както виждате, днес ще играем FIFA 15. И да, аз трябваше да продължа, но нещо ми стана. Нямал съм място друг път. И тук имах един чали с Монако да ги бия, дето бяха 1-0 ПСВ, ПСЖД, а сега ги вода с 4 на 1 пък. Защото тония гол беше вкаран, когато почнах. Добре, Кавани нищо не може. Добре, това е хубаво. Всъщност. Ролър, взимам ли? Континуе. Добре, видим се от Толик. Толик държи. Ого! Еме един куик мац. Добре, е това моя. Някой по-слаб поле? Добре, е така. Но не си. Да, е така. Да ги видя какво могат. Ето на мен ми се става. Чакай. Спечелих един гол, да не. Куик слаб. Аре бе, не спечелих ли? Сако, да. Сако, го знам. Това е много яко. Къде отида тук? Сако, бе. Сако ще бъде тук, бе. Ето. Ето Сако. Той Сако какъв е пък? Чакай, че аз не ги гледам кои са. Лярбю, Елми. Елми. Добре, значи Сако е тук. Добре, почвам ги. Си точно, защото винаги избира с него и така. Аз не знам кой на кой аз. Аз не мога извиня. Аре, Манчестър, смятат на Манчестър с тях на Юнайтед. Ги мара много заради Руни. Мразя го. Ако и така гледат това видео, да знае, че мразя. Че ги мразя, така че няма се сърди. Добре, бе. Това беше много добре, всъщност. Аха, много добре. Един ала! Касиди! Браво на Касиди! Аз даже като... Виж, трябва да се предава. И както виждате, продължаваме епизода само заради майка ми. Аре, бе. Да, бе! Какъв е този бол контрол, бе? Тук виждате ли ги как играят, аз не знам. Бе, ще го видите. Няма да ви кажа кога ще го потъна. Никой не дойде. Така ще се съведете. На себе си. Аре го. Със сигурно ще го стигне 2 дни. Как я спаси само? Така. Да, бе! О, нормално, какъв е този гол, бе? Кой? Добре, кой това го би? Ще ми е интересно. Това не беше ли авто, нали се заби, бе? И да знаете, може да не снимам на FIFA Mobile, защото вече няма смисъл. Ще имам 15, защото не е 17 така. Да видя си купуваш играчи както искаш. Аз някога мога да правя пак опенинг, ама не пари да съм купувал с такива, защото аз не си купувам пакове. Как? Да, моля, кажи го. И ми кажете в коментарите кой да си купа, ако искате. Да, бе! Който? Мен не ме изглежда толкова. Аре, бе!
Да, бе! Как в гредата мога да удариш, бе? Виждате, че в защита просто почваш. Почвам и нищо не става. Сериозно нещо. Значи имам предвид за гол. Никога до сега не съм вкарал от 5 матча. Не, даже 10. Това, защото имам легендарна защита. Първо. Как мина този номер? Този номер ми върза всъщност. Да си взема ли Аспиликуета, да си взема ли Казарова, който иска. Чакайте малко. Ето матч като го свърши, ще видя дали може да си купа Казарова, защото не знам колко струва. Ей! Как го вкарах това? Касиди! Браво на Касиди. Както видяхте, как я изби само в гредата силно. Избомбя. Вижте. И това се нарича гол. О, Дембеле са махан добре. Защото го мрази Дембеле. Не чак, че го мрази, но е добре, за това го мрази. Ако е Кристиан Дембеле, да не го... Не, няма. А имат много малко. Няма как. Не. Няма. Браво! Гредат му спаси. За първия ми гол. Който съм ми вкарвали изобщо някога. Но те не могат да ме вкарат, така че... Скача, браво. Както виждате, доста добре скача. Моите аз 5 пъти сигурно съм не го спасил. Скачане. Шокер, по-бързо бе! Колко са бавни моите! Така въгъл. Шокер. Не стълпер, аз не го чета, бе. Няма да гледате. Ама видяхте, че ще има кой игра. Ама игра за първи път, бе. Иначе да, на конзола игра на 7 Pro, ама тук това не е конзола. Браво! Дуспан. Знак си, бе. Да. Оле, спасих Дуспа. Аз по принцип в игрите съм много добър да спасявам Дуспа. Защото като ме ги бият, нищо не остава. Спасих си Дуспа на кадър. Добре, и аз не знам да го чета това винаги. Как това стана само? Трансфер Санчи Казаро. Санчи, дали мога го купа? Лева ми голд. Кемистри стил национал лига. Барклас, да? Отбор. Отбор Арсенал. Кожен национал. Спейн. Търси. Санти! Браво, Санчи Казаро. Аре, Санчи, колко струваш? Да, бе, няма ли някакъв пояс? Санчи Казаро. Минимум. Добре, минимум. Не. 0. Максимум. Не, бе. 8-0. Така. Да видим кой ще ми дадат за това. Кой ще дадат за Михаил? Артета, Монреал. Нищо.
Значи нищо няма да купуваме. Това ще е до този. До чао на